Чеченеца. Аз съм чеченица! Не, бе. Долу е. Де ми говори за Забавно развиващи. забавно развиващо твоя град. Пловдив е спаунера на бавно развиващи. Трябва да унищожим Пловдив. Да кой се казва за Руши? При тяхната киси. В Русия е много хубаво. Да. Да я да унищожим всички и да остане само ще. Само бавно развиващи. Смолян, брат. Това ще го унищожим. Аз в Смолян не съм ходил, брат, никога. Мерси, че ми напомни. Аз забравих, че това нещо съществува. То е много далеч от цивилизацията. Айде бе, близкия. Еми да. Аз съм точно до цивилизацията. Тя е в мен. Направо. Зато и като гледаш нагоре, виждаш дъното. Може би ще ме затапеш повече, ако беше казал, че като изляза отвън и виждам гето, но това е друга тема. Знаеш колко много софийски гета има? Да, като факултета.